Здравейте и добре дошли отново в моя Revolut профил. Тук сме, понеже има нов урок от Axelar, който след като преминем успешно ще ни даде 60 стотинки. Хайде да видим какво искате, да започнем с урока. Запознайте се с Axelar. Значи той е направен на 3 стъпки, всяка от която ви дава по 20 стотинки. Преминаваме към първа стъпка. Запознайте се с Axelar. И ми запознаваме се. Какво е Axelar? Тук няма да четем кой знае колко. Ако искате, вие си го прочетете за лично знание. Аз ще премина направо към отговорите, които имам. Към въпросите и отговорите. И така, преминаваме към първите задачки. Кой от изброените може да опише Axelar? Блокчейн, който свързва блокчейни. Блокчейн, който свързва блокчейни. Преводач между различни протоколи на блокчейн. Система за контрол на въздушното движение на блокчейн и всички изброени. Давам отговор 4, всички изброени. И преминаваме към втори въпрос, който е: каква е основата на подхода за сигурност на Axelar? Тук правилното е отговор 3. Децентрализация. Натискаме 3. Кое от следните твърдения е вярно? С Axelar потребители трябва да знаят коя блокчейн използват приложенията в бекенд. По-настоящем Axelar все още не е свързан с никакви блокчейн вериги. С Axelar приложенията могат безпроблемно да се интегрират с всеки блокчейн. И това е правилният отговор. 3. Изпращаме. И 20 стотинки вече са при мен. Преминаваме към втори урок. Извинете. Така, втори урок. Тук отново има доста зачетени, но който иска трябва да го научи все пак, за да после може да се отговори на въпросите. Как Axelar признава валидаторите и придържателите на токени, които надежно защитават мрежата? Тук верният отговор е 1. Чрез разпределяне на награди и дял от таксите за транзакции в мрежата. Отговор 1. Кое от следните твърдения е вярно по отношение на икономиката на токените на Axelar? Тук верният отговор също е 1. Най-добрата структура на мрежата ще бъде определена от притежателите на токени Axelar. Отбелязваме 1. Спращаме. И вуаля! Още 20 стотинки са при мен. Преминаваме към следващия, трети и последен урок. Междуверижното бъдеще на Axelar. Тук съответно има още доста зачетени. И тук има. Продължаваме напред. И стигаме до въпроси и отговори. Където? Как Axelar подобрява подхода към сигурността на мостовете от първо поколение? И верният отговор е 2. Използване на валидиране чрез доказателство за залог. Отбелязвам номер 2. Кое от следните неща е вярно за Axelar General Message Passing? Мисля, че правилно го прочетох. Верният отговор е 2. Позволява на приложенията да изпращат и получават логика в различни вериги, като насърчава интеграция между веригите. Отбелязваме 2. И трети последен въпрос.
Какво отличава разработката на Web3 от традиционната разработка на приложения? Тук верният отговор е 3. Web3 позволява на разработчиците да интегрират приложения между блокчейните, което прави възможно създаването на потенциално супер приложение. Айде да видим верно ли е. Изпращам. Както видяхте, всичките отговори са верни, така че спокойно може да си изгледате това видео, да ги отбележите и да си вземете поредните 60 стотинки, които Revolut ни дава. А ако това видео ви е харесало, ще се радвам да ударите по едно палче нагоре и да се абонирате за канала ми, за да получавате и други подобни видеа. Чао!